нито едно нарушение в България. Единствено, което можем да направим, е само по един начин – законов. Така че с Столична община сме готови да говорим. Не само за този казус, за достатъчно други казуси. Знаете, че включително сме поели ангажимента и да изградим и околовръстното в частта, която не е изградена, така че винаги можем да водим разговори. Но това, че пътища са в лошо състояние, които трябва да поддържа Столична община, не е въпросът към мене. Благодаря ви, министър Шишков. Следващият въпрос е от народният представител Георги Николаев Георгиев и Коста Георгиев Стоянов относно незаконно строителство на туристически обекти в горските територии, намиращи се в курортен комплекс Цигов Чарк, местност Тупавиците, община Ракитово. Уважаеми господин Георгиев, заповядайте да поставите въпроса си. Господин министър, във връзка с отговор на предишен въпрос и установените факти относно поземлените имоти с идентификатор 62004.15.91 и 62004.15.23, които са част от горски фонд, но върху тях е извършено незаконно строителство, както и във връзка с ролята на бившия областен координатор на ГЕРБ Пловдив, бивш кмет на община Стамболийски, обвиняем под гаранция за злоупотреби на стойност 2,5 милиона лева, моля да ми отговорите на следния въпрос, но преди да ви задам въпроса, само да уточня и някои други факти. Съответният господин, който е извършил незаконно строителство на тези имоти, буквално тези дни е ходил и се е опитвал да узакони тези имоти. Тази информация нямате, защото е буквално от тези дни. И се е опитвал пак да заобикаля по всякакъв начин закона, което е абсолютно недопустимо за човек, който дълги години е бил кмет на община и много добре познава закона. Така че тук имаме много опасен, не знам дали е прецедент, но въпрос, който поставяме от трибуната на Народното събрание за хора, които са имали власт, познават закона и въпреки това го нарушават умишлено. В тази връзка въпросът ми е, при положение, че е установено по безспорен начин, че върху имотите 62004.1591 и 62004.15.23, намиращи се в горски фонд, е извършено незаконно строителство, какви конкретни действия ще бъдат предприети от вашето министерство, за да спазите закона? Благодаря. Благодаря ви, господин Георгиев. Уважаеми господин министър, заповядайте да отговорите на така поставения въпрос. Уважаеми госпожо председателстващ, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Георгиев, уважаеми господин Стоянов. Министерството на регионалното развитие и благоустройството под номер от 5.6.26 година на Народното събрание на Република България е получено писмо от председателя на Народното събрание на Република България относно постъпил въпрос от господин Георги Георгиев, касаещ евентуално незаконно строителство и въвеждане в експлоатация и търговска дейност на туристически обект в горски територии, намира се в курортен комплекс Цигов Чарк, местност Топавиците, община Ракитово, област Пазарджик. Посочено е, че изпратените до него сигнали от граждани са изнесени данни за масивно застрояване и унищожаване на горски фонд в поземлените имоти, които вие споменахте, с твърдение, че изградените вилни сгради без да са издадени необходимите строителни книжа. Обърнато е внимание, че казусът не търпи отлагане, тъй като обектите са построени от няколко години, функционират като се отдават под наем и онлайн платформите резервации чрез социалните мрежи. Иска се писмен отговор дали посочените вили са издадени разрешения за строеж и удостоверения за въвеждане в експлоатация. Във връзка с горното, господин Георгиев е уведомен чрез председателя на Народното събрание, че по разпореждане на ДНСК от 10.06.26 година е извършена проверка на място и по документи от служители на РДНСК Пазарджик, при което е установено незаконно строителство в посочените имоти. Установените факти и обстоятелства от извършената проверка са подробно изложени в писмен отговор от 16.06.26 година. Заключението извършената проверка е както следва: за реализиране основното строителство в имот с идентификатор 620041591 в местност Топавиците по кадастралната карта на град Ракитово, община Ракитово, област Пазарджик са представени и одобрени строителни книжа и издадени решения за строеж.
За изпълненото допълващо застрояване от 2 броя едноетажни постройки, видимо от сглобяеми дървени елементи върху стенобетонна площадка, не са представени строителни книжа. Поземлен имот 6200041523 местност Топавиците на град Ракитово към настоящия момент е с начин на трайно ползване друг вид дървопроизводителна гора. За изпълнението в него строителство на 4 броя едноетажни сгради, една от които е в алпийски тип и беседка, не са издадени строителни книжа. Реализирането в имота строежи са 5-та категория, като съгласно разпоредбите на Закона за устройство на територията, предприемането на последващи действия изцяло от компетентността на кмета на община Ракитово. За констатациите на служителите на НСК Пазарджик при извършената проверка с писмо от 12.06.26 г. началника на РНСК Пазарджик във връзка с член 223 и член 57 от ЗУТ е указано на кмета на община Ракитово да разпореди извършена проверка и да предприеме последващи законосъобразни действия срещу констатираните незаконни строежи в срок от 20 работни дни от получаване на писмото. Към настоящия момент указания срок още не е изтекъл, но поради изискана с писмо от 18.06.26 година информация от ОД на МВР Пазарджик и засилен обществен интерес, с писмо от 25.06.26 година началника на РНСК Пазарджик е разпоредено на кмета на община Ракитово в срок от 5 работни дни от получаване на писмото да представи данни за предприети действия срещу незаконното строителство. Органите на ДНСК ще упражняват последващ контрол на действията на кмета на община Ракитово, като при неизпълнение или забавено такова ще бъдат образувани административно и наказателни производства срещу виновните длъжностни лица от общинската администрация. Благодаря ви, господин министър. Уважаеми господин Георгиев, желаете ли реплика? Господин Стоянов. Господин Стоянов, заповядайте за реплика. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин министър, очевидно е, че в курортен комплекс Чиговчарк можем да говорим за мини Баба Алено, сходен казус, и за същите порочни практики. Незаконна сеч на вековна гора и незаконно строителство в горска територия. Порочните практики са и в кадастъра, с промяна на начина на трайно ползване, при положение, че няма извършени необходими процедури по Закона за горите. И тук следва да отбележим, че законите в България трябва да се спазват от всички, без значение дали те са украински граждани с временна закрила или български граждани, още повече бивши кметове на ГЕРБ, които трябва да дават пример на своите съграждани и въобще на целия български народ. Още по-скандалното тук, господин министър, е, че въпреки че тези обекти са незаконни или част от тях не са въведени в експлоатация, те се отдават под наем като туристически обекти и вероятно генерират някакви печалби. Тук смятам, че следва да бъдат уведомени Национална агенция по приходите и икономическата полиция, за да се провери дали се генерират доходи от тези незаконни обекти, които се дават под наем. И дали общината е издала категоризация на тези туристически обекти, въпреки че те са незаконни. И с оглед на информацията, която господин Георгиев каза, че ние разполагаме, че има опит там да се довършат процедурите с цел узаконяване на незаконното строителство, което вече е регистрирано към датата на подаване на нашите сигнали, аз и държа вие да направите проверка, наистина да контролирате този случай, защото все пак РДНСК има контролни функции, въпреки че отговорността е на общината, на съответната община. Надявам се да се стигне и тук до
наказание и длъжностните лица да си понесат отговорност. Вече знаем, че във Варна към днешна дата има 25 арестувани по казуса Баба Алено. Надявам се те да бъдат много повече и се надявам и тук в курортния комплекс Цигов-Чарк, който е сходен случай, също да има наказани отговорни лица и служители, които да си понесат наказанието, и ще следим този случай. Благодаря. Благодаря ви, господин Стоянов. Уважаеми господин министър, заповядайте за дуплика. Уважаеми господин Стоянов, мисля, че отговорът е ясен. За всяко незаконно строителство ще последва реакция, такава каквато до този момент винаги нашето правителство е реагирало, и аз като регионален министър. Аз все пак ще припомня и за 4-ти лот на Хемус, нали? Тоест той също е в прокуратурата и знаете, че също се проверява. Незаконното строителство, което обаче, и не случайно го повтарям, което обаче държавата го предизвика и което обаче предишният редовен кабинет се опита да го прикрие с документна измама. Така че вие питате сега някой бивш кмет или бивш партиен лидер на ГЕРБ, че се опитва да направи същото. Еми този стил. Този стил вече не върви. Така че можем да бъдем сигурни. Не случайно казах си, че вече има наказани вече има задържани във Варна, и аз се надявам да са много повече. Знаете, че в момента, в който започнахме да разследваме, всичко, което зависеше от нас, тръгнахме да го правиме. Ще го направим и тук, ще го направим навсякъде другаде. Няма значение от кой е сигнала, няма значение кой ни подава сигнали. Очевидно, аз го казах и на парламентарното изслушване, законното строителство се е превърнало в епидемия в България. И ние сме длъжни да се справим с тази епидемия и ще се справим със сигурност. Лечението е само едно. Да имаме истинска съдебна система, защото, както виждате, не става въпрос само за нарушение на законното устройство на територията, става въпрос за брутално посегателство и държанието, отношението на хора, които считат, че са над закона. Ето това е най-страшното и най-вероятно това е свързано не просто само с незаконното строителство, а с навсякъде организацията на местната и националната олигархия. Очевидно е, че тази тема най-вероятно няма да заглъхне, а най-вероятно ще продължава да се коментира с всеки един такъв случай. Благодаря ви, господин Шишков. Благодарим ви за участието в днешния парламентарен контрол. Следващият министър, който ще отговаря на въпроси, е госпожа Катя Ивкова, министър на здравеопазването. И първият въпрос към нея от народният представител Георги Георгиев относно извършване на фиктивни прегледи на постъпващи на